Кога вижте? Опа! Този бали. Правите с това където са. Ама ти малко ходи горе да се пиеш 10 минути с него. Това е. Не, да е лъжа. Как така моята? Браво, Тедо. Ама не, Евгенито и те до мене ме попантира, бе, брат. Да. Защо има ландма? То са забавни. Примах се сетих, че съществуват. Ма вие тролите, бе, защо тролите? Копче за монитора. Пусни го, давай да видим. Но то как се пуска? О, Ето. о, нига. Кой е дърт? О, нига. Кой е дърт? О, хора. О, малей. Коста го шо, пускам компютъра. Майко! Вау. О, нигас. Ей, сега влизам от компютъра да си стегля Дискорд. Джейда, дръпни се. Чакай. Какво да правим на компютъра после? Чакай, аз сега ще говоря с тях да ги оправяме, бе. Дръпни се. Не искам аз да ги... Добре, ма ти, дай ми да седна. Ти си табуретка. Малей, земия. Защо? Ти ще Няма, обещавам. Можеш. Аре да изземи табуретка. Човек, моля ти се, бе. Аре, човек, дръпни се. Come on. Where the fuck are you? Оп! GG. Откъде се спавна? Едва! Аз съм GG май. Добре бе, бос! О, не. Вземе друг път. Добре бе, закуми го! Не, аз няма да бия мастър никога. No fucking way. Полен там къде беше смока да няма човек. Къде е шорт? Оп! Какво се случва с кросхера, бе? Ооо! Браво. Отстрани! Брат, те са матер етажите, бат, тъпите турци. Турците толкова ли са прости, бе, брат? Давайте, дойди. Зад тебе! От въздуха се появи тоя! Никога не мога да мога. Ето. Какво? Не, ти го Бомбата е бе, бомбата е бе. Да. Бомбата е бе. Майко! Бомбата е бе. Добре, стига, да. Не, ама явно никой не може да спеде, че бомбата е на бе. Той не може да го изтеля. Оф, майко, има оранжеве Къде много са? слаб. Точно за всяка Джунгъл и конектор. Той не знае. Добре. Виж, ама те... Ооо! Добре. Почвай, дай! Какво? Дай, О, почвай! има още! Какво? АВП-то, плиз! Ами, Гоша, това не е плаш. Опа! Ооо! Really, nigga? Добре, Педо. Това е играта. Те играт. Добре, как Ой. моя? Как? No way. Оранжевия просто жесток ма блокира. Да. GG. А от тая оранжев, този оранжев и двамата води блоква тежко. Не мисля, че е съвпадение. Изи. Браво! Уоу! Имам кит. Клъч. Къде живееш? Субнормал. Как е испанския ми, гайс? Субнормал. Гошо, да испанския ми. Не, оръжието ми! Не! Това е малко практика говоренето, нали? Много трябва Така практика. 8-10. Да.
О, нямаме бе, А пък на нас ще има 15 секунди делей, не може да го стрелнеш. Един път само. Какво? Ти не си истински, Кирил, ти не си истински. Разбери Донда, ми ще вече се наби. Аз тук съм назад. Да, май. И за тебе. Отдясно. За тебе, най-вероятно. Какво прави? Добре. А тези ма тапват през мапа, да? Какво става, бе, човек? Аз се намирам в дупката на ада! Да, окей. Огън, ясно, огън отляво! Заобградихте ме с огън, бе! Не знам какво чувам, ма не трябва да го чуя. Я чай да гледаме А той поне тук е пъчка, да. Помощ! Помощ! Те да искаш да те бусне, ела да те бусне. Аре. Респект. Добре, вижте ли как му убиват? Окей. О, колко съм слаб. Това е, бе. Отдясно има един на малко е. Отдолу ще имам там. Сандвич. Найс. Жус, къде? Имаш, бе, Майко! Направо читер, да, направо. Гошо, аз те обичам като приятел, нали знаеш? Окей, никой не иска зоб, няма проблем. Аз нямам проблем да им давам нищо. Обичам вас. За отдавна съм отгледате. Мерси за трупа. Чуй, просто не чуй. Мерси от лоб. Пашо. Ти де, кой къл това да е? Той тук и даже не му стоят. Да, бе, брат. О, Гошо не мога да ти помогна, смокнат съм. направо е пънисъм от това. Аз няма никакъв футбол нашия. Ой, с крак. Дева. Толик тъй. Да. Ужасен. Да. Грееш това. Би се като истински мъж. Не се гре. Да. Той може да идва, ама аз няма го видя. Попилявай нещо, демиш на хит. Ти трябва да видиш какво се случва при мене. Къде си, бе, брат? О, фак, лазера. Фак. Какво? Аз печелих yes. Non bias, by the way. Кой спечели? Yes, basket. Вече откъде са факт? Тай пази ме. Какво? Моля? Учи мара. Перманент бофуете. Абе, че има да топката, бе. Да. Прав си. Зад мене ли? Зад мене. Да, лайн. Къде ме скопа? Какво? Той е много матапа. Много е добър тост. Колко флаша се случиха? О, не. Drop me, please. Ето. Моля, мокни. Да, добре. Окей. Така. Ти е неповторяемо, само да знаеш. Абе, махни бе, ти ще отмреш. Взема. Господине, минавам. Господин. Тук е АВП, чакай малко. АВП. Двама са с АВП. Бейтс? Момчета АВП китчен. И ти отзад поръчка. Какво? Няма още по-глупо. Да дойде, аз съм Теодор Чев! Не, го пака! Нямам дума. Кой изобщо го дигна тази първа, да? Тази точно двойка е той. Кой плантна, бе? Найс.
Айде на бач, последния е в туалетната. Аз съм в туалетната. Помощ! Помощ! Туалетната скибиди, има скибиди туалет в Fighting. Заключих се! Може Заключих! да го купя. На теория може да го купя. Кой знае де, последния да не е да О, заобикава. сега, брат, сега свикнах накрая фирн високите инстинктите ми. Дали не е Ето го! Ето го! Нищо не виждам. Направи джъмпа. Ето можеш сега. Майко, чук! О, къде е? Стана ли сте? Бам. Нашия звук бе, нали? Добре. Добре. Да, добре. Бидран! Тук ни е стат. Бидран, бързо! Къде имаш бухалка? Не! Да. Браво. Ти биш за отай! Нашия се опита да се разбе. Нашия пак играе интересен. Майко било! Нашия вика да се да. Абе, мале, аз ще умра. Отзади има. Мале, крик. Абе, стига бе! Дедо, уби жълтя. Чакай. Браво! Ху-ху! Да, потай стига. О, видях се! Тръгнах да се стрелям по сянката. Да. Добре, Кой? нашия умира. Нашия? Нашия умира. Да. Стана бокала, Какво стана. се случва тук? О! Гош. Айде! Кросхейр е легендари! Абе, аре бе! Какъв е то умерник? Браво! Плантвам, монтирам. Да. Аз няма мятам граната. На сайт са. Къде? Пак? Да, добре. Какво? Го правиш, че ти угадай. Го правиш, бе! Не, ти си го прави, няма значение. Нож! Умря. Фу! Там не умря! Я го направи пак! Я го направи пак! Ще видите. Ще правиш, бе. Вау, Отзаде! Правиш, бе, отай. Ми сега ще дойде един лош. Гледаш ли? Да, си бе. Майко ли лапя! Майко ли лапя! Къде? Къде, какво? Опа! Сега ще видиш! Брат, майката се еба. Останах на едно! Да бие демичета панара, да го видим. Никога дропвам. Добре. О! Еми? Добре. Go on. Continue. Що ма баннаха? Изчистено от злодеятели. Не, вие се ретравди по... Зад нас! Not. Perfect. Timing. Къде ли може да После бъде? го вижда. Добре, талдат ли? Къде ли може да бъде? Cry of fear.
плач от страх. Да. Страх ме и плача. Аре бе, Тедо! Чакай, заспах! Абе, долу бе! Да, браво ти бе. Браво. Хвала с наша. Я първо един от мен, бе. Ей, сраунд! Ей се бе, добре бе. Не, what? Добре брат. Ей! Дама! Какво? Какво? Усеща Гошо е тука. На среща? Да, с госпожа Василева. Какво? Има такова SMG. Не беше от среща. Айде да купим пода... Идвам в саппорт. Алтай. Ти инсталирам играта! Ти инсталирам играта! Челси не знае всичките, направо се откажете. Пред бога на CS. Чус. Майко! Е бил от най-полезните, тъй че... Оха! Метнахме граната. Да. Какво? Да, да. Мале! Аз не знам какво става. Да. О, това ме набе. Как може да вкарам толкова? Любовницата му го е... не е отворил! Гош, тук има ли че изглежда? Да. Не при нас са. В смоук съм. Няма да умреш, нали, буклук. Един на малко е там в спална, дете. Дето тай се ги убиваше. Ой! Как да не те знаят? Няма банджове. Аз умрях. Убига малко такова, сигурно балкани. Ама той то се сам. Найс! Нима е бомба е. Браво те до истинска машина. И бедно ти пада. Не бе, те докъде стреляш? Да! Едо! Ударих го в Къде главата! сте? Лайно! Просмоквам ми. Той е една с теб буснал, не си виновен, брат. Да. Но тъп съм. Тело няма нужда. Ао. Оха! Сега ще им... Ето е, презареждам. Какво? Къде? Къде? Умрех от... Къде? Оправяш ли го? Няма Абала? никой тука. Има бе, сега О, краш. Да, добре, ти го клипвам. Що съм маймуна? Абе, защо не те са падаха болта, бе? Аз скачам! Почти умрех. Ти какво? Играта му уби! Отдай! Виждам. Питай го, не. Сега ще влезе джакпот. Възползват Иде магическата машина. Призоваваш духа и да се прътне за своята така. Не. Тя... Дай буст. Да? Не, тук не го виждам. Не, аз Абе. го видях, че минава е. Що ме бе? Тедо клип. О, Тедо имам идея. Маш ли бате? О, не. Мисля. Чакай, аз съм такова. Бягай! Какво? Soundtrack signed by the cast. Теодора? Could get a book or two for these. Как умираш? Теодора! В сейф зона сме, как успя да умреш? Я дай трейд! Сиджето има две опции за начален пистолета, терорист. Ще ме убиш сега, нали, Букув? Ето, ще ме убийте сега.
Един беше запален. Което умения. Той е бъгнат от миналия рунд, бе! Не си го виждал? Да! Той е бъгнат от миналия рунд, бъгна го е, гес. Горе. Любима. Умря. Бягай, бягай от огъня, бягай от огъня! Бягай от огъня! Бягай! Айде, Стана, аз да не съм бомба. капанара. Абе, цялата работа е... Ел, със сигурност знае, че лайт е билки. Какъв е шанса да не е на бе сега? Има ли хода, Да, да? айде. Добре, той е наш АВП, значи всичко наредо е. Е. Ето, какъв е това мутавен съдър? Ой! Аре, те да наблюдае лонгореците. Ей, колко виж на видео флаш. Кусни! Ти не му удари! Ело, мечко! Че! На малко е, брат! Може, не, може. бе. О, не. Не, бе. О, не. Ревенж! 3, 2, 1! Я вземи калашика! Вземи калашика! Вземи калашика! Това е... Тапанар! Умираш! 3, 2, 1! О, fucking wait, фала вече. Аре бе, на един шамар си ми. Откъде? Ще блокваш, файт. Какво? От... Идей, на 2 съм. Ще получиш пан. Къде пое? Откъде се пое? Какво? Трипа, лоски, трипа. Оооо! Къде е легджулкия? Няма коментирам. No fucking way! Раутеро? Ето, отгоре бе! Алтай! Отгоре! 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 Клюк. Бет! Цак! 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 Айде! По-рекова ти развалят тапките. Много трудно да направиш тапки. Тапки, тапки. Да бе, те. Да направим, че не сме го чули. Да видим този път кой е афа. А, бомба имаме, бе. Да, туалет Нямам ли? патрони, бе! Нямам Ама в патрони! туалетните! Какво правят? Тю тойлет. О, така да? Вярвам ли? Приготви Зевса. Един Абе, умря взем се, през бе. стената, един умря през стената. Исках Зевса, бе. Къде е това? Майко мила. Заобикавам. Wait for me. Trust me. Майко. Trust me. Не отцаме, бе, ай стига. Да, очевидно е вероятно да му дадат един по един кил, бе. Къде е? О, Отдолу, по два. Един по един. Какво? Не! о, А, той има префайр, някак да стане. Уе. Мале. Какво? Кой има стъкла? Добре, никой не... Аз ги наказвам, аз съм, това е моята работа. Алтай! А, О, не. Полегнала е гегана. кой? О, благодаря, Алтай. О, много благодаря. Алтай за тебе двама. Пак заповядай.
Той защо стои тук 20 минути? Локи скери. Какво става, бе, брат? Майко мила! О, лагваме. Ще потъна. Кой до мен? О, не! Добре. О, hell Туалет. no. Абе, към стичото. Добре. No way. Welcome to China! Hell no. Ами, май не, ама ми напомня на това. На камъните? Ой. Член Джина. Теодор малко варяхта, брат. А, железен джедайски меч! Отворих една врата тук, гайс. Отворих една врата тук. Какво? Какво? Ти Аз съм клип! да не чувам. Нямаш ли един друг червен? Ето е другия червен. А! Switch to your R15 avatar to do an emote. А, не сега своя ръчка! Алтай! Никога не се обръщай! Никога не се обръщай! Objective run, objective run! This place. Скибиди. Помня Много иде. като... Гошо, помня като... Бързо, бързо, Кой бързо, каза? клякайте, клякайте! Аз съм изправен! О, не! Гошо? Да. Аз съм накрая. Ето го, Гош. Не знам къде да отида. Пътя е насам. Има... What Е, the тук fuck? вратата отваряш. Добре, нямаше интернет. Тук бяхме Соня. Ей, тук имам клипове от по-миналата година. Опа! Важно Има съобщение. нещо зад вас. Има нещо зад вас. Какво? Защо камерата ми е толкова бъгната? Добре, аз се разхождам тук и то таргетва Гош. О, не. умра пак. Движи се фули рандом, бе, брат. Ако рандом се движиш свободно и нямаш... Аре, ти колко е дълго? Какво? Какво е? Вижте лидерборда! Не, никой да не гледа лидерборда. Следващата игра трябва да е апирофобия с теб. О, щупих го! Отворих път. Опа. Опа. What? Добре. Стана се. Чупихме играта. Добре. Граб ли? В граба е. Абе. Добре, окей. Ако може да отида да го взема това нещо... What the fuck is happening? Ето видя между другото. Цак! Ай, стига, бе! Ето киквам. Не, бе, дай клик F2. You voted Какво? Какво?
Сега ще стане да. А! Гоша, благодаря ти! Фейбак! Няма как да е шорт. А! Добре, дома, какво? Жвач как го ранен гънна? Так! Ао. Да прави нашия... Какво? Къде? Дайте го уби! Глава на птица. Човек с глава на птица. Колко? Сещаш. Аз левкам! Ползвам. Какво? Трябва да я знаеш. А, Тидо! Брат, не ти виждам името, не исках тебе. Исках синя. Хубавец. Ай! Атай! Добре. Трябва да си толкова слаб на всяка игра. О, Ultimate Bullying. Не, вземеш ли бомба? Тук няма никой рад. By the way. Да! Бягах даже. А! Вие нямате топките. Метнах вече аз. Балтеро. Браво! Харесва ми то. Ами те. Може би отива андър. Няма баш някакво маса. Ооо. Се е случило. Може би апс. А, че не ще умрем. На мид беше специално между мен. Какво прави? О, браво е! Балтеро! Браво е! Някой да дропне граната. Ето дропвам. Маля ти отдолу. Маля да много беше. Аз искам бан, може ли? Брат, Хвърли граната. Да! Евгений ти молотов и граната. Мотов. Я те мотов. Да. Yes, мам! Морят. Добре. За колко дена е? Не дей абандон. Няма да следвам никой, бе, брат. Ще получа бан от 5 дена. Пак. Може ли аз да хвърлям мотов? Нема интересува! Ето. Ма не му падна. Да. Какво? Да. Кой ти лоби, бе, брат? Хедно да видя. Да бе, брат! Добре. Ами, всъщност искам да правя това рад, да стигна с пейската. Плащна на глад. А, какво? Ама как не ме обижда, бе, брат? Сега го правим. О! Нека се ма толкова леко. Добре. Мид! Никога не! Какво? Запали стоката! И те да ме последния дън, че получават обан. Готнах F, B, какво? Запален джип. Foolishness, Omagi. Foolishness. Minus 7, this nigger does not make jump support. Аз съм интелидженса. Наша.
Да, просто бей го стрелям, ама той не си има демидж. Специално за тебе, Убер, готов ли се? Давай! Това сега бързо, всичките! Гошо, я направи обърчал, ще на свой. Не! Доде. Айде, тази сега ще ме загрега. Ма не идвайте тук, бе. Що ви делаете? Дураци. Да, малко е корнърнат. Ще я разсям, ето. Свободни, схватила навеки велика за нивелени народа в един и могучий Съветски съюз. Припев. Слався отечество наше свободне, дружби народ... Не. Аз почнах като поп да го пея, бе, да.